Какво са хора? Аз ме Лестин БТ и днес ще играем CSGO пряко военно състезание, защото ми хареса колко мога да рейджвам. И то го снайперира надалече. Дами и господа, този беше прецакан и рекнат. И аз се отивам като плех. А този там ми влиза на нож, защото един не можеш да играе CSGO. Аз сега ще му вляза с един топаник. И стабилен топаник. Ама това е пътема на мене. Ама вие добре ли сте? Аз не мога да дишам от вас. Аз ще рашна като някакъв смел мъж. Да се направя на такъв. И да му кажа: ах ти грозника, откъде ми идваш? Их, грозник с грозниците, батко. Мали, тук как ми е дошъл. Тук се прави на някакъв отворняк и отворен. Ей, ти си отворен, зайди. И отворняк. Отворняци. Откъде са се родили те с отворняци? Нали? Ев беше отворняци. Аз ще прицакам, ма плъхче. Аз ще прицакам, ма. Аз ще причекам. Животно. Като такати. Ай, така, миличката катка, да се родила. Миличката катка. Моля те, миличката катка. Да се не рви, бета катка. Ей, бета катка, миличката катка. Да се не рви, бета катка. Хедшот! Това ми наби краката. Стърга ми краката като ме слил. А той се прави на отворен. Отворен за идеи. И отворняк. А ти помпа. Дръж се! Настреляха те в гърба. Не, смешното нещо. Ой, майко! Това много сбърно зарежда. Това много бързо зарежда. Това не е тъпото бръж. Не го видях. Много съм слаб. Айва, мръсна. Мръсна животно. Ще ти покажа два урока за битки. Ай, по-леко. Аз съм чиста душа. Сега ще ви се кача и ще ви покажа какво е да стреляш с помпа. Мжах. Слаб съм. Има ли то само видях учениците? Превъртех, батко. Стана ми лошко. Лошка. Какъв удар. Нанесе едно джално сена. Учи, буцу. Учи, малъкъв. Усма на 7 кръстам. Усма на бъдеш. Ой си малъкъв. Така. Не го целях. Спис. Що не сте чули? Съчка, а пак към работа.
Ах ти мръсника. Така. Ах ти мръсник. Ах ти мръсник. Много си отворен, нали? Отворен за идеи. Ох, елате ми да се почешем с картечницата. Уми! Да се почешкам. Ох, Бутко, колко са се натрупали. Не мога да оцелили един. Его животното. Его животното. И не го убих. Не го убих. Словак съм. Аз съм голям словак на тази видео игра. Добре. Един по-малко. Това се вкрив килер. Опа. Сори. Опа, грешни звуци. Се чуха. Този свещен дом. Everybody газари. Така ти се кажа да си знае гила. Така кипа да си знае мула. Пичаш как ще става крано с кървизма. Ще има копирайт, чакай да не пея. Аз съм толкова добър певец, ще сме хванат за копирайт. Smile face. Смил. Ох, как не те убих, животно. Животно. Ей, това е да те закалят пред очите. Хаштаг тигър. Кукушка! Ух, боже, сърби ме ръката вече. Сърби ме ръката, Бътко. Всяко някой го заколят. Всяко някой го за... Къде биеш, бе? Откъде биеш, бе, Монко? Ох, ти мръс. Ох, ти мръснико. Колко трябва си гаден. Мръсно животно. Мръсно животно. Бой по неговата мала. Мали, те мало стрелва. Спарта. И Спарта приключи. Но окей, хората, ще всичко за това. Нравится, харесвате за клип, за мен, източите бутон. Аз бях Алексей Мбете и чао.